Здравейте и добре дошли в Креативен живот с мен Христо. Подкастът, в който се срещаме с хора, които следват неотъпканите пътища на живота, сами изграждат съдбата си, доколкото е възможно, нестандартни, вдъхновяващи личности с нетипична кариера. Нека да си поговорим с тях на нашия български език. Колко патриотично интро. Да, да, добре звучи. Днес тук при мен е Димитриан Иванов. Здрасти, добре дошъл. Добре заварил. Отново. Да. Благодаря ти, че прие поканата ми. С удоволствие. Нека да те представя аз на хората. Имам така традиция тук аз да представя хората, добре, докато са наживо. Наживо де, при мен. Димитриан е най-известен с това, че е татуист. И основател на мастилница Tattoo Studio, което в момента са две действащи студия в София. Отскоро е фаундър и на един бранд за дрехи, за sustainable мода, нали? Така мога се изразя. Да, точно. Beyond Apparel, с който той е облечен в момента. Учил е анимация в България и Холандия, но не е работил в корпоративния свят. Много интересен факт за него, че е звучал и филми още като дете и е звучал Хари Потър. Не Хари Потър, но не, в Хари Потър. В Хари Потър. Да, да, не Хари Потър. Да. В филма Хари Потър. Да, точно. Което преди малко разбрах, извинявам се, да, че така да. За което много ще ми е интересно да той да разкаже след малко. И сигурно още неща, които не знам. Но най-якото е, че обзето по-голямата част от кариерата ти е свързана с твоята работа фултайм, която е да си татуист. В общи линии, да. Да. Вече от 8 години това е основното нещо, което правя, така че... Да. И отскоро си и баща. Да. Две години вече. Което си стават много неща вече. Да. Достатъчно са. Нали? Достатъчно са. Добре, кажи ми сега да започнем с това. Как човек решава да стане татуист? Как ти стана татуист? Защото е интересна професия. Аз не познавам супер много татуисти, но мисля, че ти си един от най-интересните, които познавам. Всъщност, Димитриан също ми направи на мен един татус малък, който не се вижда. И така се запознахме. Как се става татуист? Предполагам, че няма някаква формула. Понеже вече имам и доста татуисти, които нали, обучих във времето и забелязвам, че при всеки е различно. При някои хора си е мечта от малки, при някои става по-случайно. При мен стана така сравнително случайно. Аз откакто бях на 10 годинки, бях решил, че ще се занимавам с анимация. И бях сигурен, че ще се занимавам с това. Учих в гимназия по приложни изкуства, след това учих анимация тук в България, заминах за Холандия, учих там един семестър, след това в течение на обстоятелствата трябваше да прекъсна. И работих още половин година в Холандия и се върнах в България да си продължа обучението. И връщайки се в България, тогава просто леко на шега реших да взема машинката на един приятел на заем, старата му машинка на заем и да пробвам да видя какво е да татуирам. И в момента, в който си направих първата татуировка на себе си... Ти сам си направи първата татуировка? Да, естествено, то на кой? Аз до тогава не бях хващал машинка буквално. Ми беше много зор да пробвам. Направих си една татуировка на себе си и ме изкефи страшно много и даже до края на деня си направих още една. Вау, и... до края на деня? Да. Тя е първата тематия на бедрото, нали? Да, на бедрото отвътре. Което сигурно е лесно достъпно място за татуиране. Ми аз така си мислих, макар че аз го направих на бедрото отвътре, но в най-горната част. А-а. Което се оказа така доста неудобна зона и така и не е завършена между другото от ден днешен, ама си я държа такава, че все пак си е първата и е важно да си седи точно толкова крива, колкото е била в началото. Да. Иначе втората я няма вече. Втората беше малко прибързана. Тази, която беше на същия ден в края на деня. Тогава малко просто исках да татуирам и си направих един кой фиш на глезена, който, нали, около глезена, който в последствие покрих. А ти с друг татус го? Да. Но да, и горе-долу така сравнително случайно станаха нещата. Просто от момента, в който започнах да татуирам, осъзнах, че до там бях с анимацията и малко след това и прекъснах всъщност. Верно. Да. Но ти тогава вече си бил в Холандия или? Не, това беше когато се върнах от Холандия. Ти си прекарал само един семестър в Холандия? Общо една година, от които да, един семестър учих там и след това още около половин година работих. Ама ти на Еразъм ли беше там или? Не. Просто си замина да си учиш? Просто си заминах, да. Да, това е готино. И се татуира себе си, колко време мина, докато татуираш някой друг? Ми, няколко дни. Аз така сравнително бързо спях да намеря. Ама чак ти си можел да рисуваш вече добре. Да. Дай да кажем това, да. Ти рисуваш от малък. Ми, откакто се помня, винаги съм рисувал. Да. Така че не е било голям проблем. Въпросът е обаче да рисуваш на хартия и на кожа е различно нещо. Доста, да.
Разликата е наистина огромна. В началото изглежда, когато започвах да татуирам, ми се струваше, че няма логика да е толкова различно, но в действителност, когато започнеш да татуираш, когато хванеш машинката, осъзнаваш, че така има много голяма разлика между това да можеш да рисуваш и това да можеш да пресъздадеш същите тези рисунки в кожа. Да. Така че да, доста е различно. Да. Кое е различното? Сега аз не разбирам от рисуване, но може би някой, който слуша сега, ще му е интересно. Кое да. Или иска да е татуист? Ми доста неща са различни. Основната разлика е в това, че когато рисуваш върху хартия, например, реално наслагваш художествения материал върху хартията. Докато при татуирането е така горе-долу обратното. Тогава забиваш мастилото в дълбочина. И има много неща, за които трябва да внимаваш. Първо, на каква дълбочина забиваш мастилото. Ако го забиваш по-дълбоко, отколкото трябва, ще пренабиеш линията, заради което става с времето така доста по-широка, отколкото трябва да бъде. Ако не я набиеш достатъчно, заради това, че кожата се дели, в един момент това мастило ще бъде изплюто и ще избледне страшно много. Също така, ако работиш прекалено много на една и съща зона, може да преработиш кожата, заради което да станат по-кофти рани. Еми да, защото все пак кожата си е орган. Да. Така че да, има много, много неща, които са така коренно различни от рисуването на хартия. Добре де, това са много детайли специфични. Да. Но я кажи, мен ми е много интересно за дрехите. Значи в момента не се вижда, но на гърба ти има една рисунка, която ти си правил, или? Да. Мои си дизайни и на двете фанелки, които пуснахме сега в началото. Която ти вече татуира на някой на кожата. Да. На подгърдите, ако не се върши. Да, точно на корема над пъпа, реално. Да, на което му е интересно, може да видя в профила в Instagram на Мастилница. И ще види за какво става въпрос. Разкажи ми за бранда. Ти ли си действащото лице? Как го фаундахте? Каква е идеята? Да. Ами аз и жена ми. Реално решихме. Това е нещо, което от много време мислим. Семейен бизнес. Да, може да се каже, че си е семейен бизнес. Много яко. И е нещо, което от много време искахме да направим. Тъй като в действителност, нали, първо, че и двамата се интересуваме от мода, дрехи и така нататък, но текстилната индустрия в действителност е един така доста сериозен замърсител в световен мащаб. Факт, да. И колкото повече се интересувах от това в началото на измисленето на бранда, толкова повече разбирах, че това е наистина много сериозен проблем, по който е хубаво да се работи, защото реално около 10% от въглеродните емисии годишно идват само от текстилната индустрия. И най-големият проблем е, че 85% от всички произведени текстилни материали свършват на сметищата. Да. Което е наистина много, много голям проблем според мен. И за съжаление, една много голяма част от това разхищение идва от бързата мода, от fast fashion индустрията. И идеята ни беше просто да направим нещо, което да покаже на хората, че могат да се правят качествени и стойностни дрехи, да. Без импакта към околната среда да е толкова, толкова значим. Но как може, къде е, как може да се правят качествени дрехи тогава, без да е импакта толкова върху околната среда? Ами основното нещо къде е какви материали използваш. Да. Защото ако ги правиш с просто някакъв нали, този традиционния начин, по който се произвежда памук, тогава при нормалното производство на памук, почвата, в която се отглежда памука, е буквално убита, буквално умъртвена, за да може да се предпази от всякакви нали, бурени насекоми и неща, които пречат на растението да расте. Което обаче води след себе си много проблеми, защото тази почва е, тя си е екосистема. Тя не е просто нали, материал, в който да си отглеждаме културите. Това е нещо, което, в което живеят още много други животни и растения. И убивайки почвата, чрез химикали, които се наливат в нея, за да я убият, замърсяваш и водоемите. Да. От водата, която след това хората, които живеят там, трябва да пият. Така че основното нещо е да внимаваш какви материи използваш. Другото е да знаеш, че за труда, който се влага за производството на дрехите, се заплаща адекватно. Не са правени в суетшоп, където дете ги е шило за стотинки, а са си правени в България. Да. Заплащането за всяка една фанелка си е както трябва и адекватно и колкото трябва да бъде. Да. Така че като начало е това. Другото нещо, което е основен импакт към околната среда в текстилната индустрия е багрането на плотове. Това е също нещо, което
буквално пресушава водоемите на много места в света и оставя хора, които имат така крайна нужда от вода, като в смисъл хората генерално имаме нужда от вода. Това е нещо, без което обикновено умираме. Да. И на много места по света водоемите са изтощени изцяло заради производството и багрането на текстилни плотове. А там, където не е изтощено напълно, водоемите обикновено са изключително замърсени отново заради химикалите, с които се багрят тези плотове. Така че това е също нещо, по което е хубаво да се работи. А вие какви материали ползвате? Органичен памук. Ние си използваме изцяло, нали, сертифициран органичен памук, като за следващите серии вече имаме така и доста по-грандиозни планове, но няма да ги разкривам още, тъй като все още са в процес. Добре. И тук ли ги шиете или? Да. Изцяло тук са шити, етикетите са правени тук. Всичко в България. Да, всичко е правено в България. Единствено, плътът не е правен в България, той е правен в Турция, тъй като просто, да, много ми се искаше и плътът да е български, но се оказа, че това е така доста по-трудно, отколкото си мислих. Тъй като преди време сме имали доста стабилна текстилна индустрия, но вече това нещо може да се каже, че го няма. Да. Там Карлово, Русе, тия центрове. Те работят, но основното, което се произвежда там, излиза за чужбина, а това, което остава в България, обикновено не е много качествено. И особено органичен памук в България произведен не успяхме да намерим никъде. Окей. Ами, надявам се някой да осъзнае тази ниша или да има достатъчно търсене и тук и да се направи. Да. Дано. Някой, който слуша сега, да го действа. Ето идеи за бизнес, скъпи приятели. После да не кажете нещо за подкаста. Добре, това е много яко. Също и дизайните вие правите, да, нали? Така, да. Те са два в момента. В момента са два дизайна и сега работим по една, по трети дизайн, който ще пуснем съвсем скоро. А името как дойде? Името... Beyond Apparel. Ами точно, идеята е да представя целта, която имаме за бранд. Това, че... дрехи, които не са само за дрехите. Дрехи, които са Beyond, нали, облеклото. Нещо, което идеята ни е, че искаме да покажем на хората, че се интересуваме по-скоро от цялото нещо, което обгражда дрехите. Материалите, от които са направени, как е заплатено за труда и така нататък. Тия неща, за които говорихме преди малко. Да. Че е просто отвъд дрехите. Отвъд дрехите. Не става дума само за просто готини дрехи, които изглеждат добре. Да, съответно и те не са, не са евтини, нали, самите дрехи, защото сте се погрижили за всичко това преди. Да, това е също нещо, което се опитахме се да свалим цената максимално, така че все пак да може и да покажем, че може да са качествени дрехи, които да са достъпни. Да. Но тук проблемът е, че когато правиш нещо наистина качествено и гледаш за всяко едно нещо да се заплаща както трябва, цената няма как да е същата като... Да, но нека да кажем, че примерно сходни тениски, които дори, според мен, аз не съм разбирач, но съм работил и в магазини за дрехи, между другото, преди години. А, нали, една много газарска тениска, там силно Gucci, Diesel и каквото идея, която те всички вече следват този модел уж, но да кажем, която, нали, някое дете едва ли не е шило, може да струя много повече от вашите, просто заради бранда. Е, да, абсолютно. И така нататък. То това вече е друга тема. Надявам се вашия бранд да стане толкова разпознаваем и световно известен и в Италия да си плащат хората стотици хиляди евра. Но виждам, че, нали, вашата идея не е, как да кажа, толкова корисна. Но то е бизнес. Бизнесът трябва да прави пари в крайна сметка. Е, да. Така е. Да. Колкото и парите да не са основното движещо нещо, няма бизнес, който да успее да просъществува без да изкарва пари. Просто, за съжаление, така седят нещата. Да, то е хубаво, то е много хубаво. Да, не е нещо лошо. Да, супер е. Ами, аз не знаех, аз защото те следя активно в социалните мрежи, нали? Те в мастилните се качват всеки ден брутални неща. Мерси. Аз много се кефя. Не знаех, че, нали, двамата с жената с Ан, която всъщност тя ни запозна. Да. Така аз открих мастилница, което много яко да я поздравиш. Поздрави. Тя ще поздравя. Как се дей и слуша. Много яко, че двамата са го направили. Това е един тест за връзката, според мен, Дуня. Как мислиш ти? Ами мисля, че след като вече имаме ипотека за апартамент заедно, след като имаме и дете от 2 години, това са много по-сериозни тестове, отколкото е бранда. Но да, това е още едно от нещата, които така показват на къде ще се движи. Да, защото това е една много интересна тема, която аз съм си говорил с много и други хора, които може някой искам да поканя тук в този подкаст, които примерно правят семейен бизнес от 20 години заедно.
ти като се скараш жена си днес, утре пак тря работите двамата. Еми, стягате си и работите. Да. Това, работата си е работа. Нали? Това е нещо, което... Как успяваш да разграничаваш нещата? Еми, успявам, налага ми се. Най-малкото вече покрай, вече реално мастилница направи 7 години. 7 години мастилница. Тая година направихме 7 години. Много яко, честито. Мерси. И реално за 7 години просто научаваш се в процеса. В началото ми беше много трудно, но така в процеса на действие се научаваш да можеш ясно да разграничаваш личния от професионалния живот. Има неща, да, които са си работа и трябва да се свършат, без значение как се чувстваш и на кой колко се дразниш и каква е точно емоционалното ти, какво е емоционалното ти състояние. Просто някои неща трябва да се свършат. Работата си е работа. Работата си е работа. Кажи ми тогава в такъв случай, защото много интересен е факта и една от причините е тъпо. В момента буквално се спрял да приемаш записвания за часове, за ти да татуираш някого. Да, за момента. И когато, всъщност последния път, като те видях, беше октомври месец в една книжарница. Се спомням, беше взел няколко книги за бизнес. Mm-hmm. И така нататъка. И ти казах, че имам идея да се татуирам. И ти викаш, юли месец може и да стане. И аз съм такъв, брат, аз ще откажа 5 пъти до тогава, 100%. И после видях, че пусна един пост, скоро ще пусна часове за до година. Mm-hmm. И аз викам, чакай, тя годината сега почна, нали? Как става това? Особено след период на COVID и така нататък, да стигнеш до момента, в който, нали, имаш часове чак за до година, нали? Как човек изгражда такова търсене към себе си? Ми с времето. Не знам. То не беше така от началото. Това става просто постепенно. Малко по малко, когато обичаш това, което правиш и когато го правиш с удоволствие и караш хората да се чувстват добре с това, което носят на тялото си за цял живот, това в един момент се отплаща. Да. Да, просто въпрос на добро отношение към хората, добро отношение към моята си собствена работа. Предполагам, че е това. Предполагах, че е да. Освен това си изградил стил. Да, това също е доста важно. Да си имаш собствен конкретен стил, така че хората да знаят, че това, което търсят, могат да го намерят само при тебе. Това също е важно и така си показваш твоята идентичност като артист, което със сигурност помага. Твоя стил е много свързан с геометрични форми. Да. Дори аз съм си говорил, почти няма човек, с който да съм говорил на тема татуиране, който да не е чувал за мастилница. Радвам се. Да, който е искал да се татуира и е ресърчнал, примерно, за татуиран тато студия. Mm-hmm. Всички са чували мастилница, повече са чували и теб със сигурност. И повече са казали, да, аз тук един триъгълник, примерно, исках Димитриан да ми го направи, защото е много добър на геометрия. Как стана така, че да си добър на геометрия и защо? И то не е ли трудно да правиш прави линии върху човешко тяло, което само по себе си извито? Според мен всичко е трудно, ако не ти харесва да го правиш. Аха. Тук вече, реално, още в гимназията, когато в приложните изкуства, рисувах, си спомням, че винаги са ме влечали повече по-геометрични, по-графични стилове на работа и просто някакси винаги това ми идва отвътре. Харесва ми идеята, че... Реално това е едно много интересно и минималистично, нали, геометрията, и в частност сакралната геометрия, е много интересно и минималистично описание на самата природа. Това е съедно структурата на самата природа, изобразена в по-геометричен вариант. Така ли? Да. Може ли да навлезеш повече в тази тема? Как структурата на самата природа? Ами, както са, например, ако погледнеш всяко едно нещо в микромащаб, да, нещата са отново подредени точно както са геометричните патърни, както са килийките на пчелната пита. Те са отново тип геометричен патърн, да, както са и клетките на човешката кожа, които погледнеш от достатъчно близо и те са подредени като плочици един вид. Mm-hmm. Както са и люспите на змията, например, и те са си отново някакъв определен тип патърн. Okay. Така че тези патърни се наблюдават на много различни места в природата. И това е нещо, което мен лично винаги ме е привличало. В този тип стилове. Mm-hmm. Сега като го каза, си представих това златно сечение, което там от Фибоначи или точно, какво беше? Фибоначи, да. Циркъл, да. Това го бях гледал примерно в National Geographic или някакво място и така ми направи ново впечатление. Там пак е тип геометрия. Точно, нали? Точно. То отново си някакво геометрична нали, пропорционалност. Тоест от природата така дойде твоето вдъхновение към геометричната структура. Да, до голяма степен, да.
И за да задълбаваш толкова много, че да, да достанеш добър в този стил и да бъдеш търсен и разпознан с това нещо. Да, да. А и също така просто ми доставя удоволствие. Приятно ми е да го правя. Е, да, да. Това е фундамента. Да. Обаче е много интересно това, защото във всяко едно нещо, примерно музика, рисуване, създаване на видеоконтент, каквото и да е, когато навлезе човек в работата, в детайлите, нали, той може да избере дали да специализира в нещо, да задълбае или да прави различни неща. Сега не са ли те били привличали друг тип стилове? Аз не знам какви стилове има, нали, в татуирането. Например, някои правят много такъв японски един стил, да, или някакъв. Стилове има. Преди малко много ми каза как е този стил за татуса, който си говорихме. Игнорантен? Не. Игнорант стайл. Да. Да, да. Това е така сравнително по-нов стил. Иначе да, стилове в татуирането има страшно много. И в... да, извинявай. Да, да, да. Мисълта ми беше дали сте привличали и други, опитвал ли си? Опитвал съм. Така? В началото, да, нали, аз не тръгнах директно с геометрия. Да, точно. Да, това е въпросът. Това винаги дали ме е казал... привличал, но особено в началото, преди 8 години, когато започвах да татуирам, тогава геометриите бяха нещо така малко прекалено ново за българския пазар. И не се правих особено често, така че тогава малко или много, за да мога да татуирам, ми се налагаше да правя всичко. А и ми беше интересно да пробвам, да видя реално различните стилове, да видя кое ме привлича най-много. Така че в началото съм правил така, кажи, речи всичко. Всеки стил. Просто за да се насочим. Да има работа. За да има работа и за да мога сам да открия кои са нещата, които наистина ми доставят удоволствие в татуирането. И то някакси по естествен път си се насочих към геометрията. Хем винаги ми е било по-интересно, хем някакси просто ми се отдаваше и ми беше приятно да го правя. Тоест, сега ако някой слуша и се чуди, нали, и си казва, аз толкова неща съм интересни, баси за нищо не ставам, да не се притеснявам и да пробва, за да разбере. Да. Само да. Така ще разбереш какво ти харесва и в какво те бива. Без да пробваш, няма как да знаеш. Абсолютно, абсолютно. Това е страхотен съвет. А в момента тогава геометрията наложила ли се като някакъв тренд, да кажем? Има ли нещо такова? Ми не съм сигурен. То е малко сложно да се каже, тъй като аз основно разглеждам работата, нали, свързана с татуирането, спрямо това, което се случва в моето студио и с клиентелата, която мен ме търси. Но да, може да се каже, че е станало доста по-популярно и доста по-търсено, mm-hmm, отколкото в началото, когато започвах. Значи има някаква тенденция. Да, но то тук е въпросите пак са много, защото то може да е, примерно, ако ти се наложил като търсен татуист, по принцип някой да каже, това ма кефи, ще го избера, нали, защото е намерил този стил, или намерил теб, а не защото по принцип го е кефил геометрия. Да. Мисля, че двете са свързани много, много пряко. Да. Някакси действа и в двете посоки. Mm-hmm. Едновременно се развива интереса на хората към този тип, към по-геометричните стилове, когато виждат по-геометрични стилове татуировки, и също така и когато, нали, може хората да развият интерес към този стил, виждайки работата на някой артист, който ги кефи генерално. Да, да. Примерно, това е много интересно, в много неща искам да питам. Защото аз, примерно, си гледам, нали, следя някакви други неща. Аз не съм, никога не съм си мислил преди, че искам да се татуирам, примерно, лично. Mm-hmm. Защото като имаш Ламборджини, не искаш да му слагаш шлепенка, нали? Чува ли си го това? Как го разглеждаш. Не, шегувам се, не съм чак такъв нарцис. Обаче, защо хората се татуират според теб? Ами това отново, да, сравнително персонално е. Зависи си от човека. Някои хора се татуират, защото искат да запомнят нещо, което им се е случило, да го носят на тялото си за цял живот. Други се татуират, за да имат нещо, което да им напомня за дадената ситуация, което е може би същото с това, което казах преди малко, но да. Подобно, да. Да. А други хора се татуират просто защото им харесва как изглежда. Има учудващо много хора, които нямат нужда да влагат символика в татуировките си, а просто искат да са там, защото така им харесва как им изглежда тялото и предпочитат да е по този начин. Да. И, нали, няма правилно и грешно. Тук вече си зависи от типа човек. Важно е всеки да си намери своето нещо. Дали ще е татуировка, която да носи страшно много символика за него лично, или ще е татуировка, която просто му харесва как изглежда. А мислиш ли, че е модерно по принцип в момента човек да се татуира, и това кара много хора да искат да са модерни и да приличат на някого, и затова се правят? Да, ами със сигурност стана доста по-модерно последно време, и да, да, има го този момент. Определено има много хора, които се татуират просто. За да са татуирани. Да. Което не, нали, не мога да кажа, че го одобрявам на 100%, но
пак да лично, ръка, лично решение. Ръка в брат. Ми най-важното е човек да е сигурен, че иска да тази да татуировка ръка, да е там брат. За цял живот. Да. Защото ще е там за цял живот. Нали? Да. Има вече начини за премахване, но те са много болезнени и отнемат страшно много време. Като цяло, хубаво е, да, когато се татуираш, да тръгнеш с идеята, че това нещо ще бъде там до края на живота ти. Да. Примерно ти в момента не си целият тук по врата, да, по ръцете, да, въпреки че татуист. Макар че имам доста татуировки, просто да, така и още не съм почнал с видимите части. Не знам аз защо точно. Това е, може би, не знам дали някога през живота ми имам въпрос, който да ми е задавам повече от това дали имам татуировки. Имам татуировки, имам даже доста да, спокойно, татуировки. Спокойно, да, ти я казахме вече. Да, да, просто това е, че не знам. Защото самият ти статуист, татуирал си хиляди хора със сигурност да не са десетки хиляди, де да знам. Ми не съм ги брил. Хиляди са със сигурност, а десетки хиляди не знам. По-скоро за 7 години, че не. Цял ден, всеки ден. Е, да, да. Ма те си и повтарят са, те едни да, клиенти. Да, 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 да. Събрам много, много, много кожа си нарисувал. Да, еми да, е, това ще е интересно да сметнеш колко квадратни метра кожа си нарисувал. Това трябва да, да, това е интересно. Не знам как би могло да се сметне, но да, предполагам, че има някаква. Това звучи като много впечатляваща цифра, която да си сложиш на сайта, нали? Нали? Популярна уебсайта е слаш метрики, такива, които да, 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 когато си велик. Мога да сложиш на сайта хиляди квадратни метра кожа съм нарисувал. Да, и може така да се променя с да, всеки ден. Всеки ден по един метър върви. Да. Да, интересно е, защото има татуисти, които, това вече, както ти каза, сам е личен избор, няма какво да навлизаме чак толкова на, на дълбочина, всеки прави какво си иска с тялото си. Абсолютно. Очевидно е модерно, но знаеш какво си мисля и друго, че ти ще кажеш дали, понеже имаш попреки наблюдения, то е модерно, то е, може да се каже, че е готино, но и хората го правят, защото обществото го приема повече. Нали? Преди, ако си имал татус на ръката и тук, в Starbucks няма те вземат да правиш кафе. Да. В офиса няма те гледат добре, като си навиваш ризата и да ти се показва една змия. Да, да. Сега нормално CEO-то да има черепето, където му се показва леко под врата и никой няма да каже, виж го този, този е утайката на обществото. Да. Да, в действителност много малко са все още професиите, в които, нали, поне в западния свят, де, да, в които да е така толкова зле прието да си татуиран, колкото беше допреди 10-на години. Така че това със сигурност помага, определено. А и това е нещо много старо всъщност. Откъде произлизат татусите? Не произлизат ли от някакви древни племена, които... Ами, в почти всяка древна култура може да се наблюдават татуировки по един или друг начин. Така че, да, в действителност това е едно изключително древно изкуство. Най-старите откривани татуировки, понеже то пък е малко трудно да разбереш кога са татуирали хората, трябва да имаш, нали, доста добре запазена кожа от тогава, трябва да е някакъв тип мумия от преди супер много време. Най-старата откривана, мисля, че беше на 10 000 години или нещо такова. Така че татуировки съществуват откакто съществуват общества от хора, нали, по-големи общества от хора. Да. Защото казахме, че татуса е за цял живот, да, а ако си мумия и, и още 10 000 години след. Действително се, да, доста повече от цял живот. Абсолютно. Така че внимавайте, като си пишете Only God can judge me на кръст. Както де, въпреки че това не осъждам никой, защото не съм Бог. Много интересно, но това е изкуство. Безспорно. Еми да. Но в твой случай ти си управител, основател на две студия отделни в София на бранда Мастилница. Mm-hmm. Той е бизнес и, нали, не е толкова малък. И сега основаваш и друг бизнес. Ти си вече сериен предприемач. Ако не си го така написал във Фейсбук, трябва да напишеш интрапреньор веднага, човек. Добре, ще си променя там биографията. Да, нали, хора, които продават. Как ще да е? Това е интересно. Но хора, които се занимават с форма на изкуство, им е трудно да го превърнат в бизнес. При теб как стана? Как, защото ти татуирали много време в друго студио или директно откри своето, как станаха нещата? Колко хора сте в момента в Мастилница? В момента сме с мене общо 12 татуиста. 12 татуиста? Да. Нали 8 в едното, 4 има в другото. Иначе преди това, в началото татуирах вкъщи. Естествено. Приятели, познати, приятели, да, на приятели, на себе си. Да. В последствие един мой приятел всъщност отвори студио, което не просъществува супер много време, но аз работих там за половин година някъде. След което, когато трябваше да се затвори студиото, се върнах обратно да работя вкъщи. И тогава вече, нали, след като си работил в студио, когато се върнеш да работиш вкъщи, осъзнаваш всъщност колко е неприятно да работиш точно тая работа вкъщи. Home office, да, home office, тато студио не е най-якото нещо.
И тогава всъщност ми дойде идеята просто да си направя моя тато студио. Да. Тъй като аз и по това време обикалях да разглеждам по различните тато студия, да видя, нали, в какви стилове работят, къде бих искал да работя и така нататък. Но никъде не открих, преди 8 години, никъде не открих тато студио, което да прави по-графични, по-геометрични татуировки. И тогава ме усени идеята, че мога сам да го направя това нещо, да. Което ако знаех колко по-трудно е, отколкото ми изгледаше тогава. Не знам дали бих се фанал да го правя, но тогава някакси не ми изгледаше като... Изгледаше фън. Нали? Да, изгледаше ми точно, нали, точно фън. А пък всъщност се оказа бизнес като всеки друг, което... Да, ти имаш... имаш куп ангажименти. Абсолютно. Имаш си отговорност пред държавата най-малкото. Да. В момента, в който бизнесът стане легален, ти отговаряш пред държавата. Така че, да, става на... сериозно на едно малко по-друго ниво. Да, да, да. Да, отговаряш. Но 7 години първото, а второто след колко след това го отвори? Второто ще направи 5 години тази есен. Така че 4 години и нещо. Да. Обаче, да, интересно. Добре, каква е, как да кажа, каква е разликата между тогава, когато стартираше бизнес и сега, когато вече си направил 200 студия и знаеш процесите и т.н. Разликата в кое? В това да предприемеш тази нова крачка. Всъщност първо, каква, като усещане, имам предвид, тогава сигурно е било супер непознато, сега знаеш какво ти трябва, знаеш как да... Да, сега горе-долу знаеш началните стъпки, знаеш в каква посока трябва да го движиш, нали, от чисто легална гледна точка. Да. Знаеш в каква посока трябва да се движиш. Със сигурност става доста по-лесно, като всяко друго нещо. Да. Колкото повече практика натрупваш, толкова по-лесно става самото действие. Да, ама сферата сега е тотално различна. Имаш ли и нужда от някаква тръпка да пробваш някакво супер ново нещо, защото си превъртила вече играта при татусите? Възможно е. Не мисля, че съм превъртял играта в татусите генерално. Като цяло и нямам и намерение да спирам да татуирам. Да. Това си е работа, която ми доставя страшно голямо удоволствие. И самата идея, че като видя човека, когато си погледне татуировката и, нали, и се кефи супер много и си я носи и се снима с нея и напред-назад, това ми доставя удоволствие да знам, че човек е толкова щастлив с нещо, което си е направил за цял живот, което аз съм направил. Така че, нали, ще продължавам да татуирам, това е сигурно. Спокоен. Да. Да, ще има пак. Но просто е нещо, което от много време мисля и ми се иска да започна. И както говорихме и в началото, нали, че просто вредните последствия от текстилната индустрия са доста сериозни. Е хубаво хората да са малко по-наясно с тези неща, защото имам чувство, че ако повече хора знаеха колко се получават от текстилната индустрия, не биха били толкова окей с това да си купуват фанелки за 10 лева, защото има лойка да е само 10 лева тази фанелка. Нали? Аз съм се го мислил много пъти така в мола и, нали, хубаво е, купува се ефтино нещо, а обаче си кажеш, добре, човек, колко струва да се направи това нещо, да дойде до тука и аз да го купя и всичките хора по пътя да имат профит, нали, от него, че аз да дам 10 лева. Абсолютно. Вярно, че е на Final разпродажба и то пак сигурно е на 300% марш, нали, в този случай. Абсолютно, но профита на хората, през които минава, през чието ръце минава, за да се създаде този продукт, е кървав. Нещо... Да, кървав, буквално. Имаше едно такова предаване. Кръв, пот и диаманти, май се каже. Не, кръв. Някакви много разглезени, богати деца, в смисъл тинейджери, младежи, около 20, ги пращаха, примерно, в плантация за кафе в Бразилия. Това е много яка идея. В мина за диаманти в Африка някъде. Как, в места, в които обработват кожи за дрехи, кожени. Да видят как работят хората, да живеят с техния бюджет на ден. Те работиха на тия места и им плащаха. Между другото. Това е много яка идея. Не знаех, че има такова предаване. Да, то от няколко години, поне 5-6 години го има. Даже повече, защото мисля, че още бях студентски град, като го гледах. Препоръчвам го на такова. Тогава беше един от първите пъти, в които се замислих по темата. Така че адмирация, аз мисля, че все повече се говори по тази тема. Да, абсолютно. Което е много хубаво. И в България много такива брандове има. И мисля, че е хубаво показател, че до някъде обществото се замогва, за да е готово да плати малко повече за дреха. Но да знае, да не избира ефтиния избор, защото няма пари. Да, защото то си е фактор в крайна сметка. Естествено, че е фактор. Но като се замислим, дядовците ни, бабите ни преди това, хората са имали
по един костюм, по два костюма, нали? Те не са си купували 15 000 чифта дрехи на година. Да. Нали, не е имало шопинг терапия, а всяка неделя си купуваме неща. Crazy shit, нали? Затова и минимализъм. Между другото, интересувал ли си се от минимализъм и имаш ли някакви такива, прилагаш ли такива практики от типа на decluttering, по-малко вещи да ползваш и така нататък? Ами да, да, честно казано, цялото това затрупване с вещи. Аз не съм и много материален човек. Да. Реално много са малко материалните неща, към които имам привързване, и те са обикновено така доста символични. И са... Машинка за татуиране. Ами, да, да, точно някакви такива неща, които означават нещо за мен. Не са задължително скъпи или нямат, нали, фискална стойност, а са по-скоро стойностни за мен. Иначе генерално трудно се привързвам към дрехи, вещи, телефони и така нататък. Да. И не обичам и много-много да се заливам с вещи като цяло. Но да, забелязвам, че това се е превърнало вече в някакъв тренд, минимализма. Гледах, имаше някакъв филм за някакви две момчета, които са го... Нали... Да, минимализъм. Да, точно, които са го измислили в цялото Netflix. Това течение. Точно. И ми стана интересно, защото е, според мен поне, е може би малко по... правилен начин, по който да си водиш живота, тъй като вече сме 7 милиарда човека на тази планета. И ако всеки гледа да трупа повече и повече материални неща, започва в един момент да става по-трудно за всички. Да, филма е на Мат Диавела, между другото. Не знам дали си го попадал на него. Не, не съм. Той е много известен ютубър, аз съм му фен. Mm-hmm. Случило се някой, който ме следи да каже, че... Както де, прилагам негови практики, mm-hmm. но да, с този филм стана успешен, вече има втора част. Така ли? Да. Също така си мисля, че за България не е чак толкова приложим този филм и тази практика. Те американците от много време са твърде, как да кажа, богати. Да. И са огромни консуматори. Нали? Да, там тук наистина нещата излизат много-много извън пропорции. Да, тук не е 30 години след соца, едно време хората, нали, не са имали за банани, така че какъв минимализъм да говорим. Абсолютно. Тук хората още си тъпчат мазето с всичко, което е за изхвърляне, обаче не искат да го фалят, така че да, тук не сме чак толкова зле. Да, но ето, че хубаво, че мислим и в тази посока. И поне в градовете има такова модерно мислене. И по базарите, на които попадам, все повече така, нали, брандове, да не говорим за винтидж модата, и така нататък. Както да отвлякох се малко. Абе, много ми стана интересно това, че озвучава Хари Потър. Не Хари Потър, не а Хари филма Потър, да. Хари Потър. Кога, всъщност, кого озвучаваше ти? Неви Лонгботъм. Това беше... Гледал ли си Хари Потър? Да. Знаеш кой е Неви Лонгботъм? Ами аз не мога да се относи. Това беше така малко по-едро момче, което в един от епизодите го заледяваха или вкаменяваха. Аха, да, мисля, че се сещам, да. Да, това е той. Един такъв много така леко, най-гуфи характер. Да. И много яко. Как се стигна до там? Ами аз това кога беше? Аз бях май на 10. И той Хари Потър излезна отдавна. Да, отдавна беше. Мисля, че бях на 10 или на 8, едно от двете. Макар че на четвърти клас трябва да съм бил на 10. И да, просто отидох на кастинг, понеже майка ми се занимава, майка ми актриса и се занимава с озвучаване на филми, реклами и така нататък. Яко. И от съвсем малки ни мъкнеше и мен и братята ми по кастинги. За озвучаване. И тогава просто отидох на кастинга за... Нали, имаше кастинг за няколко роли в Хари Потър, за първия Хари Потър. И някакси му одобриха за Неви Лонгботъм. Харесах им като глас и така станаха нещата. Яко. И това си го правил. По-късно да. Продължи ли да искаш да се занимаваш с това? Случва ли се да го правиш пак в по-зрелия ти живот? Да. Правил съм го доста. Не мога да кажа, че ми е било най-любимата работа, макар че е доста приятна работа. И е доста, но просто не е много, не е най-моето нещо. Да. Но да, правил съм го доста. В действителност, аз си спомням, когато отварях първата мастилница, тогава беше, нали, някакси, като всеки стартираш бизнес, особено когато нямаш никаква инвестиция за да го започнеш, ти се налага да поработваш въобще никаквото намериш, за да можеш да го издържаш този бизнес. Така че тогава, наред с още много други неща, които правих, едно от нещата, които работих, беше да озвучавам. Аз се озвучавал и паралелно и с това. Точно. А какви други неща си правил?
В смисъл, освен озвучаването. И да, и за да си съпортваш да. Бизнеса. Еми, ходих с най-добрия ми приятел, с който отворихме също с мастилница, ходихме заедно да снимаме по масовки. Реклами филм. Да, да, точно. Ходих да помагам на един друг мой приятел, той приятел, той е доста по-възрастен, но той си има си такава строителна фирма. Ходих да му помагам като общ работник. Ей, това е. Превеждах филми от английски. Яко. Пак с най-добрия ми приятел правихме интериорен дизайн на няколко заведения. Така че в общи линии буквално каквото успея да намеря. И паралелно си развил тази друга кариера с татуирането, да, и това бизнес. Да, да, реално аз бях решил, че това е нещо, с което искам да се занимавам. Mm-hmm. Просто, нали, за да може да тръгне, при положение, че не изкарвам особено много пари все още от татуиране, работих каквото мога. Така че, нали, да не ме спира да мога да татуирам. Защото пък ако започна на фултайм да работи някъде в някоя фирма, ще ми е много трудно да татуирам. Да, така че беше малко фриленс, каквото има. Да, но си бил all-in, каквото има, само и само да си съпортнеш. Да, да, абсолютно. Абсолютно. Тогава всичко ми беше, каквото имам, се наливаше там. Ей, това е. Значи просто трябва да прави жертви, човек. Еми да, няма как. Той във всяко нещо е така. Дали ще става дума за бизнес или за отношения с хора, или връзки, семейства, или отглеждане на деца, винаги има едно известно количество жертви, които трябва да бъдат направени. Няма как. Просто избираш какви са ти жертвите. Точно. Трябва да знаеш, че без да правиш компромиси, нещата, за съжаление, не се случват. Което звучи някакво много такова, ама, нали, на мен не ми се правят компромиси, ами да, ама, нали, нужно. То може да звучи клиширано, много хора са оказвали, но когато го изпиташ и когато дойде момента, ще направиш ли компромиса или няма го направиш, е тогава според мен се показва кой иска, дали наистина искаш да правиш това нещо или не искаш. Най-вероятно да. Като си готов да как да кажа, да нямаш този имидж в обществото, да се занесиш стандарта или каквото и да е, само и само да правиш това нещо, тогава показваш. И да ходиш на сторежа да работиш, човек. Не, да. Аз обичам, че си бил, нали, учил си в Холандия, анимация, ти си имал възможност да работиш дори с анимация, ако се развил в момента много добре платена работа и така нататък. Това със строителството, между другото, започна от Холандия, основно. А, тъй като аз. Кефи. Ами, да, освен че ме кефи, мен винаги ме кефил. А аз също от малък, понеже така прекарвах, като малък с братята ми, прекарвахме много време с баба ми и дядо ми. И покрай дядо ми прихванах много такива. Той беше много, много обичаше да ме изтори неща. Да. И да работи с ръцете си. Да. Точно. И покрай него реално да научих как да работя с повечето инструменти и машини. Така че още от много малък се зароди интереса ми към тия неща. Но да, в Холандия, когато заминах, аз учих там един семестър анимация, след което трябваше да прекъсна, за да си намеря работа, така че да мога да си издържа. Да. И всъщност, точно времето, в което бях в Холандия, беше, което беше преди 10 години някъде, точно тогава беше забранено за българи и румънци да работят в Холандия. Защо? Не си спомням, мисля, че оправданието беше, че не сме в Шенген, но да. Реалната причина беше, че тогава една така доста дясно настроена партия да. На Хард Вилдърс беше влязла в политиката и бяха настроили малко или много обществото срещу българите. Не без причина, честно казано, да. Имаше си известни причини да бъде така, да. Но точно по това време в Великобритания и в Холандия беше забранено за българи и румънци да работят. Да. И трябваше да си намеря някаква работа. Нашано, буквално. А като е нашано, нямаш много варианти. Да. И си намерих всъщност единствената работа, която успях да открия, е като строител. Яко. Така че оттам се зароди това с ходенето по строежи. Еми да, да. Аз половин година си поработих там. Браво, поздравления. Това е показател. Но всъщност имал ли си така, имал ли си първо предложение или търсил ли си ти сам вариант да влезеш в корпоративния офис свят, нали, и така нататък. Мислил ли си го това нещо? Със сигурност ми е минавал през главата, обаче и да е минало, забравял съм го. Като цяло това е нещо, което корпоративната среда винаги ми се е струвало, че е така доста изцежаща и да. Натоварваща психически. Макар, че парите там са други. Ако искаш да работиш нещо, в което да изкарваш пари, да не си, нали, да нямаш ограниченията, които имаш, когато бизнесът си е твой, да. Може би корпоративната среда е най-точното нещо. Просто за мен лично не е нещо, което ме привлича и самата идея да работя в такава среда малко ме натоварва, честно казвам. Да. Разбирам те, аз съм бил в различни фирми. Не бих казал, че е много била строго корпоративна среда, mm-hmm. в която съм попадал, но в момента, в който ме е заприличвал на нещо такова и някой се е опитвал така да си налага middle management-ския комплекс върху мен, да. Нещата се приключва. Затова е истинно тук да съм фриленс.
Така че, ей, това е креативният живот. Затова го правя, затова е този подкаст и се надявам много някой да го оценява. Да, но идеята е много добра. Момент на откровение за водещи. Да. но затова за е много пак всичко, което кажеш, съм много щастлив и още сега по-сполече се кефа, че е, нали, точка. Защото, мислиш ли, че има един клиширан образ на татуиста? Примерно. Е, има, естествено. Че той има клиширан образ за всяко едно нещо. Да, хората сме такива същества, просто гледаме, така ни работи психиката. Еволюирали сме да търсиме патърни в нещата и да можем да си обясняваме нещата така, като описвайки ги като нещо друго. Да. Така че има клиширан, разбира се. Има клиширан образ за всяко едно нещо. Да, но това има клиширан образ за хората, които карат, примерно, BMW. Абсолютно. О, да. Как? Да. Това си е, всеки го знае това клише. Нормално. Да. Въпреки това има много хора, които са, примерно, супер high-level CEO-та, които също карат BMW. Просто не са джигити, нали? Да. Да. Да, това, че нещо е клише и това, че нещо по някакси по презумпция ти, нали, мозъкът ти така работи, че първо го минаваш през определения предразсъдък, не означава, че задължително спада в тази категория. Случува ли се, между другото, сега то малко, я знам тъп въпрос, ама случува ли се, примерно, да запознаеш някой нов човек, да кажеш, че си татуист и да усетиш, примерно, някакво, я знам, по някакъв начин, че директно се слага някакви предразсъдъци върху теб. Е, да, да, естествено. Нали? Нормално, особено ако са така. Нямам нищо против силно религиозните хора, но обикновено по-силно религиозните хора така, не са много окей с татуировките. Защото, нали, в Библията, в принцип, уж пише, че не трябва да се правят такива неща. И хората не са, нали, силно религиозните хора, обикновено не са много за татуировките. Така че, мисля, че най-интересните така, по-остри реакции, които съм получавал, когато хората разбират, че съм татуист, идват от така, силно религиозни хора. И после какво, като си поговорите малко, някакво. Ами те бързо забравят, че си им го казал това изобщо. Това е, че ставаш обикновен мирянин. Ами абсолютно. Да. Ако им е приятно да си общуват с тебе, обикновено хората могат да пренебрегнат всякакви такива абсолютно, неща. Да. Просто ти трябва да си спокоен, че си себе си. Ами да, абсолютно. Всеки забравя кой си. Да, и трябва да си наясно, че не с всеки един човек ще ви върви комуникацията. Няма как. Да. Различни, да, без хора, значение колко е религиозен. Въпрос. Абсолютно, да. Аз съм, нямам мен да ме гледат, специално мен да ме гледат много религиозни хора. Така ли? Да. Но няма ли много религиозни последователи? Ми не знам. Нека да напише всеки, който вярва. Аз имам чувство, че българския народ май не сме супер свърхрелигиозни. В смисъл, така да е. Забелязвам, че последно време хората стават все по... Младите не са. Да, но младите като цяло не са толкова религиозни, не е както е в Щатите, например. В Щатите там са един много голям процент от хората. Аз не съм бил. Не, не съм бил. Не съм бил, но там, нали, по проучвания, които съм чел, мисля, че беше около 70% от населението са така сериозно религиозни, ходят на църква всяка неделя. Нещо, което тук в България, аз не си спомням някога да съм ходил на църква в неделя. Няма, кажи, обаче татуирал ли си кръст на човек? Кръст? Ми трябва да съм. А, да, правил съм, да. В началото това е един силно религиозен човек, който се татуира кръстове. Така, абсолютно. Това е интересно. Вярно, и това е малко такова. Това е парадокс леко, парадокс, но да, случва се. Те са различно религиозни. Ма знаеш ли какво? Мисля, че да, не сме чак толкова, но мисля, че все пак има тази ценност православна. Да. И в същото време мисля, че масово сме отворени и към други, предвид колко добре съжителства тук много различни етноси. Да, абсолютно. Тук са малко поумешани нещата. И някакси в продължение на векове сме живяли с много различни култури, смесени, дали, живеещи заедно, така че има го това умешване и има и толерантността към различните религии, което е хубаво като цяло. Аз мисля, че много хора не осъзнават България колко са толерантни българите. Всъщност. Да. Аз така си мисля и мисля, че то негативен мироглед на българите към нас самите просто трябва да изчезне. Да. И ще сме си супер. Ми това е малко, нали, в психологията описано като предразсъдъка за зелената трева. Или аз го превеждам директно от английски, честно казвам, не знам как е на български, но да, предразсъдъка за зелената трева, така че който твърди, че за всеки един човек някакси тревата на съседа изглежда по-зелена. Да. Така че нормално е. Негативизъм е някакси, за съжаление, също нормална черта на хората. На всяка една нация, но и на нашата. На балканската. Да, между другото, мисля, че на български израз е чуждото канче е по-хубаво или нещо. Да, такова, да, точно. Иначе да, на английски е такъв. Това в каква книга си го чел, например? Защото като те видях в книжарница, си купуваш 3-4 книги за психология, бизнес, селфхелп. Да, от някои от книгите за психология. Не съм сигурен точно в коя. Да. Последно коя книга прочете?
последно прочето книгата на... Тя е така малко по-различна тематика, но на Дерън Браун. Това е един... Това ще прозвучи изумително лейм. Ама аз се кефа на такива лейм няма неща. Нищо. Той е менталист. Ментализма е направление в един вид цирковото изкуство. Да, да. Сценичното цирково изкуство. И е, да, то се занимава с психиката на хората. Това са такива трикове, които са... Все едно хората, които четат мисли. Да. Те са менталисти. Да. И той е, на който му е интересно, нека види, Дерън Браун. Дерън Браун, как сега книгата? Книгата се казваше... Чакай, че аз имам четири негови книги. Последно. Значи не беше... Ако не се сетиш, ще ми кажеш после... Confessions of a Conjurer. Да, тя е на английски. Conjurer е менталист на английски. Не, Conjurer е такъв... като не шарлатанин, ами... Гледач, врачка, не знам какво значи думата. Не, тип измамник се едно. И аз не се срещам точно в момента директния превод, но е... Да, да. Точно това, което правят в цирковете. Да, нали, да. И той разкрива някои от цирковете там. Не, най-интересното е, че тя книгата му е по-скоро като биография, като автобиография, само че през цялото време не е като да седни да си разказва живота, ами по-скоро си представя... В началото започва с как започва някакъв от много ранните му трикове, още когато е работил като такъв фокусник с карти по заведения, да, нещо, което да. В Щатите е, нали, сравнително нормално и в Великобритания, защото е от Великобритания. Mm-hmm. И да, и просто разказва тази ситуация, как е едно от първите му, нали, представения пред публика, и просто как му минават различни мисли, докато се случва цялата вечер. Да. Звучи доста лейм. Бих предположил, че за много хора ще е лейм. Обаче, не, на мен звучи интересно, между другото, честно казвам. Хубава книга. Ако той описва процеса, който минава в главата, да, точно. Това на мен ми звучи много интересно. И описва някакви такива, в смисъл точно е все едно, както си, в общи линии, както действа мозъка. Мислиш си за нещо и в един момент ти попва някаква определена идея в главата. Това и... като науката за привличане или нещо? Не знам. Не съм сигурен. Защото като така мислиш за нещо, помислиш, че кажеш, че го привличаш, но ти имаш преди, че ти излиза идея. Не, по-скоро, че ти излиза определена идея в главата и точно това е разказано, нали, разказва си живота. През различни мисли, които минават през главата, докато прави това представяне. Интересно. Окей. Да, ще знам дали го описах много внимание. Добре. Мисля, че те разбрах. Трудно за описване книгата, но е интересна за четене. Мен ми привлече интерес и без това се чудих. Сега мислих да си взема The War of Art. Забравих му името. На Сунза? Не, не War, а The... Прат, какво казва? The War of... Да, не The Art не of War, Art of War the... а The War of Art. Да. Забравих, Спрингфилд май беше автора, просто аз чета Сет Годин доста и той последната му книга, The Practice се казва, да. Shipping Creative Work, той много, там има няколко места, които цитира тази книга и ми стана интересно. Но това, което ти казваш, също ме привлече, ще му обърна внимание с сигурност. Вторият на мисли, вярваш ли в това, че е тази налудничева идея, че примерно, тук сме ние в тази стая, да. В следната сграда някой друг човек и може на нас в този разговор и на него едновременно да оформне една и съща идея. Като, например, да произведе капачка за тази чаша. Да. И че идеите са една вибрация във въздуха и ти просто вибрираш на тази чистота и изведнъж се свързва с тази идея. Защото то си е чиста метафизика, тук е шарлатанство. Но мислиш ли, че има нещо такова, как ти идват на теб някакви идеи, примерно за изкуството, което ти правиш? Това е много интересна тема, между другото. Понеже сега една книгата, която чета в момента, е История на иновациите. Mm-hmm. Е така една книга, в която са събрани различни иновации, нали, които са променили света по един или друг начин. И в точно главата, която четох вчера, ставаше дума за това как иновациите... В почти всяка една голяма иновация, като кружката, радиото, електромагнитните вълни, честоти. Да, точно. Всички тези открития са направени така от няколко човека едновременно, както и самолета, както и всяко друго едно нещо. Действително са много по-малко иновациите, които не са измислени от някой човек едновременно, отколкото тези, които са измислени паралелно от хора, които изобщо не знаят за съществуването на другия. Но сега дали това е вибрация, която е във въздуха, не знам. Не бих могъл да знам. Това е вид малко... обяснение. Да, това е някакво обяснение, за което, нали, докато не излязат доказателствата, няма как да се знае със сигурност. Да. Според мен по-скоро е въпрос на това, че като всяко друго нещо, за всяка иновация, за всяка идея, си идва точното време.
И, да. И това е малко много общо казано, но. Да, общо е, но те разбирам. Да, както например, агрокултурната революция, да. Преди 10-12 хиляди години, когато хората са започнали от. Когато хората са преминали от това да са овци-събирачи, да. Към това да отглеждат посеви и да удомашняват животни и така да. Нататък. Агрокултурната революция се случва на няколко места по света сравнително едновременно. Да. Което единият вариант да го по който можеш да го разгледаш е точно, че е някаква вибрация във въздуха, която нали, ни води всички. А другият вариант е просто, че да имаш предвид как се е променил света, какво е било нещото, което се е променило за всички едновременно. Да. И това е било климата. Да. Действително, климата се е променил сравнително рязко за всички, което е дало възможност за отглеждането на посеви, като ечемик, лимец и така нататък. И е дало възможност на хората да живеят на едно и също място, отглеждайки определени култури. Така че, според мен, просто за идеите и за иновациите генерално винаги си идва време и е точното време. Когато е точното време, със сигурност някой човек ще усети, че е точното време и ще сетят за едно и също нещо. Да. А вече дали е въпрос на вибрация, когато е във въздуха, не бих могъл да знае. Това съм го чувал просто от различни хора, беше ми интересно да какво ще кажеш. Със сигурност обяснението за това, че някакси нали, колективния ум цялостно върви в тази посока, нали, на много различни места, различни хора стига до сходни изводи. Да, това е много интересно нещо. Е по-добро обяснение, отколкото специално за културната революция. Да. Но примерно за същото това... Същото го има и с електрическата кружка, между другото. Електрическата кружка, ако не се лъжа, беше към 1870-те някъде, нещо такова. Да. Но дори това е откритие, което някакси просто му е дошло времето. Да. Някакси вече се знае за електрическия поток. Знае се за... Някакси това е било просто следващото откритие, което е било логично да се случи. Супер естествено. Абсолютно. Някой да вземе да направи нещо. Точно. И заради това някой човек едновременно, по едно и също време, се опитва и да разработят това нещо. Да, със сигурност аз не съм тук много исторически добре, но със сигурност, особено по време на световните войни, различни държави, учени и големи сили са наливали пари в това техните силови интелекти, не знам тази дума дали е правилна, но са работили в сходни посоки. Да, сега аз, примерно, имах малко повече преди, примерно... Намай се отклонихме. Да. Но това е нормално, това е креативният процес. Но интересното е, например, много хора, особено в видеосвета, тук пишман, влогър и всички така нататък, аз първи се сетих да направя такъв формат на влог. Или аз еди си, какво той краде и той копира. А в същото време никой не краде и копира, просто нещата са сходни. Нормално някой се сети да разнообрази по сходен начин. Абсолютно. Забелязвал ли си, примерно, случило ли си при тебе, примерно някой да стигнеш до дизайн определен, който да видиш почти същия на друго място? Ми, трябва да се е случвало. Примерно дизайн на татус или на нещо. Ми със сигурност се е случвало. Това е, че особено за татуировките, много е трудно да измислиш нещо, което да е изцяло ново. Да не кажем невъзможно, защото си кажи речи невъзможно. Да. Всяко едно нещо, което видиш, което виждаш около себе си в ежедневието ти е нещо, което е съставено от други неща, които са съществували преди това. Да. Както, например, смартфона. Смартфона в себе си има нали, чипове, платки, камера и така нататък. Неща, които е имало преди това. Mm-hmm. Така че всяка една иновация е създадена от различни неща, които са съществували преди това. И някакси много е трудно да създадеш нещо ново, което да не е направено от стари неща. Да. Даже според мен поне няма как. Така че със сигурност имам дизайните ми имат, ако разглеждаш достатъчно много, ще намериш нещо, което да прилича на тях. И то това важи за всяко едно нещо като цяло. Mm-hmm. Просто така действат иновациите. Същия пример от същия човек, той е един психолог в едно интервю. Колелото, което е измислено от египтяните, не знам си кога, все още го има в последния модел BMW, нали? Същата да, форма. Не от египтяните, между другото. Не ли от не знам от кога измисля. Ако са имали колела, щеше да е много по-лесно за тях да стоят пирамидите. Не колелото, не колелото като колело, като велосипед. Да, колелото кръгото. Като гума, така ли? Кога го е измислил? Не знам. Не се знае, между другото. Това е една от иновациите, за които мисля, че няма категоричен отговор за това кой го е измислил. Това е като кой е изобретил, нали, кой за пръв път е удомашнил куче, да кажем. Да, няма как. Това да. Е преди толкова много време. А и то е така не е имало записки. Да. Но иначе, да, за египтяните те не са имали колело. Те са местили големите блокове, големите каменни блокове за пирамидите. Всъщност, страшно много хора са седяли и са го дърпани на нещо като шейна. Да. И е имало така друга редица от хора отпред, които са наливали вода под пяска, което го прави един вид плъзгащ се.
Така че те не са имали колело, иначе може би пирамидите ще да бъдат по-високи, ако са имали. Може би. Аз скоро бях в Египет и гида ни там, който бях, беше, всъщност каза и нещо друго. Замислете се, нали всички спорят откъде е домъкната, как са мъкнали камъните. Да. Сега без никакви претенции между другото, скъпи приятели и историци, които слушате и фенове на това нещо. Но човека каза нещо друго. Замисли се, тая пирамида е върху планина от камък. В момента, виждаш я. Всъщност, не е ли по-лесно да почнеш да дялкаш камъка? Всъщност, голяма част от тия камъни се твърди, че е буквално издялкано на място това нещо. И, нали, не всичко, не всич... част от камъните са мъкнати, особено покритието, което е там от друг камък. Да, те, тези, които са по... Част от тия огромни камъни, то няма с какво да го вдигнеш, нали? То не знам колкото... Ами, то... Всъщност, се твърди, че е издялкано съвсем там, нали? Да е мърнато, не е мърнато километри. Ами, в действителност... Със сигурност са мърдени километри, тъй като просто типа камък, който е от който са, го няма там. Да. И даже са намерени кариерите, от които са взимани тия камъни. Но по-скоро той, самите пирамиди, те са малко като да погледнеш стара селска къща. Отвънка виждаш мазилката, отвътре, ако махнеш мазилката, виждаш на тухлите, са малко на места, се едно си ги хвърлял просто. Да. С пирамидите е много сходно. Вътрешните камъни, които изграждат основния обем на пирамидата, са малко нахвърляни, в смисъл просто колкото да се запълни пространството. Абсолютно. А тези, които са най-външните, те са вече изсечени и направени наистина перфектни, красиви и гладки. И те са тези, за които се е отделяло внимание и време. Останалото е било малко пълнеж. Да, идея излезе така, че да спорят хората, че извънземни са. Да, точно. Са, не знам дали са направени от извънземни. Тук вече си е пак въпрос на лично усещане, тъй като това са недоказуеми неща. Да. Аз лично смятам, че си има достатъчно достоверно и адекватно научно обяснение. Сега всеки е свободен да вярва, че всичко е създадено от извънземни. Това е окей. И аз мисля, както тебе, сега не исках да... Мога да говоря повече да споря. За теми, които не съм запознат, гледам да отбягвам да ги коментирам. Да. Но със сигурност е интересна тема. Не знам как и до пирамидите стигнахме. Да, където е до пирамидите. Това е интересното на подкаста, нали, между другото. Излизат някакви неща в този разговор. И най-якото за мен е, че се откъсвам от света. И от телефона, не знам с което и студиото, нали, и звуково не чувам нищо. Да. При татусите, как стават нещата, ми е интересно, може би по-последни теми, че напредваме. Сега понякога идват хора и казват, искам лъв, примерно. Да. Някой казва, искам той лъв. Добре. Но някой идва и казва, може би, аз не знам какво точно искам. Или искам лъв, ама не знам как ще изглежда, направи ми го ти. Да. Кое най-често и ти на кое най-се кефиш и как става, нали, когато човека не знае какво иска? Еми... Предлагаш му това, което ти можеш да направиш. Имаш ли каталог от неща или всеки път правиш нещо уникално? Действително, за всяка една татуировка, това е нещо, което съм научил и всичките ни татуисти, че просто когато правиш една татуировка, дизайна за нея трябва да си е само единствено за тази татуировка. Защото все пак човек ще я носи до края на живота си. Хубаво е да е нещо, което си е специално за него и си е само за него. Така че да, много често между другото идват хората и казват, искам точно тази татуировка. Но нали, няма как да се случи. Просто няма... А ти му кажеш, няма как. Еми да, няма. Първо, че не е особено адекватно спрямо артиста, който е рисувал. Да. И другото, което, че се изгубва идеята, в смисъл, татуировката спира да е специална. Това не е нещо, което би трябвало да можеш да си вземеш от магазини 100 човека да си вземат едно и също. Това трябва да е нещо персонално и лично за човек, който я носи. Поне според мен. А можем ли съвсем бего да опишем процеса, примерно... Сега, ако някой пълнолетен човек иска да се направи татус, всъщност на непълнолетни отказвате ли? Да, категорично. Аз спомням, бях веднъж в студиото и дох едни деца. Искаха цветни татуировки. Да. Сигурно често се случва. Често, чак не, но случва се, да. Последно време се случва все по-често и по-често, но няма как. Мисля, че от чисто законодателна гледна точка, от 16 нататък имаш право да татуираш хора, но ние категорично не татуираме никой под 18. Освен, имало е редки случаи на хора, които са нали, точно един месец преди да станат на 18, идват с родител и си правят нещо маничко. В такава ситуация, нещо, което е малко и символично и виждаш, че няма да му мръзне на човека, тогава вече е окей, нали, когато са си хората почти на 18. Макар, че и това не ми е най-любимата ситуация, но да, под 18 по принцип категорично си се отказва. Не е добра идея. Да, разбирам те. Добре, защото казваш, че всеки път е уникален. Тоест, имаш един път среща с клиента, който си говорите какъв е дизайна. Да.
Да, и точно. После му предлагаш. Ами първо срещаш се с човека, обсъждате каква му е идеята. Казваш все пак, защото много често и хората си представят, че нали, след като си добър татуист в определен стил, значи трябва да си добър татуист във всеки стил, пък то нали, не седат така нещата. Аз мога да правя доста добри геометрии и графични татуировки, но ако трябва да правя портрет, бих предположил, че няма да се справя толкова добре. Просто са си много различни неща. И да, обсъждате идеята, нахвърляте горе-долу какво може да се случи, така че хем от гледна точка на татуиста да е нещо, което можеш със сигурност да направиш добре, и от гледна точка на клиента да е това, което си представя като символика или като нали, горе-долу визуално това, което си представя. След което вече, нали, когато понаближи повече часа, се изготвя дизайна, отново се среща с човека, показваш му го, той казва по мнението, ако има нещо да се променя, да може да се промени преди самия час и после на самия час на татуировката се започва. Това е някакъв универсален процес ли или във вашето студио? И това е в нашото студио. Базиране отново на процеси, които съм обсъждал и с други татуисти, но като цяло бих предположил, че си варира за... Всеки различен артист има своя методика на работа и е малко индивидуално. Разбира се. Всеки има... Да, то си е практика. Mm-hmm. Практика е хубава дума. Практика. Mm-hmm. Аз знаеш какво бях случайно попаднах на тату феста при 2-3 години в МДК. Мисля, че ви нямаше вас. При 2-3 години може и да не сме били. Да, аз не съм бил на всичките, честно казвам. Даже сме участвали само на един до сега. Не сме всички да съм ходил, но в действителност няма време и обикновено доста се забавям и с подаването на... Нали, там, защото ти трябва да се запишеш за участие и така нататък, което става обикновено половин година преди това. Okay. И много често просто така го бутам до последно и не, така и изпускам времето за записване. Основно заради работа. Но да, веднъж сме били. Веднъж бях на... А има ли някакви такива изложения, дете са извън България, прямо обикалява ли си? Има навсякъде. Аз лично не съм ходил. Да. Управлението на двете студия и така опитите ми да създавам семейство и това да татуирам по цял ден всеки ден. Еми да, са, надявам се, че ще са успешни за момента. 4 години е успешно, пък нататък ще видим. Да, разбира се, да, това е процес. Да, точно. Това е практика. Макар, че не съм суеверен, са не ми се иска, нали, да... А, не. Но, някакси покрай всичките тези неща не ми остава толкова много време да пътувам, камо ли да ходя по тато експота, за съжаление. А това липсва ли ти, примерно, фаща ли те яд понякога, че хората обикалят? Ами да, малко ме фаща яд. Макар че следващия момент, когато погледна назад и когато видя нещата, които съм направил до момента и нещата, които съм започнал да правя, някакси знам защо го правя. Да. Виждам причината това да се случва и не ми липсва чак толкова много. А взимаш ли си такива sabbaticals или някакви такива почивки от отпуска от работата, примерно да спреш да татуираш, да не пипаш, в смисъл срещал ли се бърнаут в твоята професия? Да. Как се справиш с това? Случва се. Поведнъж два пъти в годината се случва, като имам по 4-5 месеца без прекъсване татуиране всеки ден, ми идва малко така. Всеки ден? Не съвсем всеки ден. Действителност, до петата ми година, в която откакто отворих мастилница, реално работих по 7 дни в седмицата. След това на петата година почнах да си почивам в неделя, на шестата година почнах да почивам и събота и неделя. Човек. Да, доста дълго време си работих и събота и неделя. 5 години всеки ден. Всеки ден, абсолютно всеки ден. Да. Нали, с изключение на там седмица през лятото, да отидем някъде на море. Това е. Макар че седмица никога не е било чак седмица, но да, за няколко дена лятото, няколко дена зимата и това. И през време си... През останалото време аз си живях в това студио реално. Да. Така че, да, но сега е малко по-спокойно, макар че сега според мен е даже още по-натоварено. Но да, поне не съм в студиото, нали, през цялото време. Събота и неделя не работя и лятото си взимам така малко по-дълга почивка. Няколко седмици и през зимата около Коледа си взимам почивка и това е през останалото време. Но това, че през останалото време постоянно работиш, защото не си стигал до такъв, както му викат, writer's block или creative block, който вече да блокираш, да не знаеш какво да нарисуваш. Или да... Ами стига се до такива ситуации. И макар че не се оставям на тях да продължат прекалено дълго. Какво правиш тогава? Спираш това, което правиш. Не, това, говорим, това ми се случва, когато правя дизайни, например. Да. Когато си правя дизайните за татуировките. Иначе, докато татуирам, ако блокирам,
Тогава просто стискаш зави, стягаш се малко и продължаваш, от това трябва да се направи. Нали? Човек не може за дизайните. Да. Но за дизайните, да, случва ми се. Аз дали това гледам винаги да съм така поне с 2-3 седмици напред с дизайните, за да може, ако има някоя вечер, в която просто не се получават нещата. Защото има такива ситуации. То с всяко нещо, но особено с изкуствата, имаш си просто моменти, в които не ти идва това, не ти идват идеи, главата ти е буквално празна от към въображение. Да. И просто в такива ситуации най-доброто, което можеш да направиш, е да оставиш нещата както са, да си починеш доколкото е възможно и да си сигурен, че на следващия ден нещата вече ще бъдат по различен начин. А ти каза някоя вечер не случайно, защото преди малко ми каза, че рутината ти е ставане, работа, татуиране. Да. След като приключиш да рисуваш по кожа, почваш да правиш дизайни. След като приключа, след като си завърши татуировките, което последно време е доста късно, но обикновено гледам до към 6-7 да съм приключил, се прибирам. Да. Гледам да обърна, нали, колкото се може повече внимание на детето, защото това са, нали, мигове, които няма да ми се върнат. Да. И след това вече някъде към 9-10, когато реши, че вече и се спи, наистина ще спи, слагам да спи, тъй като това е, нали, едно от моите занимания към детето, понеже с жена ми си разделихме задачите, кой какво да прави, за да може и двамата да сме сравнително равно инвестирани в отглеждането на детето. Чудесно. И да може и двамата да прекарваме време с нея. И да, така че работа, връщам се вкъщи, играя си с детето, слагам я да спи и след като я сложи да спи, което е към 10-11 вече, докато е заспала напълно, сядам да си рисувам дизайните. Яко. Да, и рисувам до към 2-3, докато вече не, нали, не издържам и след това лягам да спи и на следващия ден горе-долу същото. Което звучи много отчаяващо, ама не е толкова отчаяващо, но не ми е приятно, честно казвам. Ами аз нямам семейство, нали, но и аз общо взето нощи докъм 2 монтирах предния епизод на подкаста. Да. Днес станах и почнах да се подготвям за днеска. И, нали, мисля, че и се чувствам супер от този факт. Според мен е много важно просто да ти това, което правиш по цял ден, работата ти, да е нещо, което ти доставя удоволствие. Mm-hmm. Някакси, ако ти доставя удоволствие, си окей да вложиш безкрайно много часове и си окей да цялото ти време да отива там. Което е, нали, няма как да се случи с работа, която не ти е приятна. Да, тогава ще е зор. Абсолютно. Тогава винаги ще е на сила и ще можеш да го правиш едно така ограничено време, докато до някакъв момент, в който вече не ти дойде до гуша и не зарежеш всичко. Mm-hmm. Докато когато работата ти доставя удоволствие, наистина човек е склонен да пренебрегне страшно голяма част от времето си за работа. Имаш ли някакъв такъв ритуал, който примерно сутрин или да влезеш в форма, примерно медитация, кафе или някакви такива работи? Имам, между другото. Кафе не. Кафетата ги спрях така доста отдавна. Но това е безкофеинно. Между другото не бях пил кафе от години. Yes. Мисля, че от около 3-4 години не бях пил нито глътка кафе и сега така е интересен спомен ми навява. Но да, имам. Всяка вечер, реално преди да си легна, гледам да медитирам поне по 15 минути. Преди лягане, да. Сутрин ми е много трудно. Сутрин, като се опитвам да медитирам, обикновено съм на ръба на това да заспя и ми е малко прекалено хаотично цялото преживяване. Но да, вечер, всяка вечер преди да си легна, гледам да медитирам за малко. Това е интересно, аз същия опит имам с медитация, обаче пък като стане 2 и вече, пък тотално не ми се медитира. И на мен не ми се медитира понякога, ама знам, че след това се чувствам добре, по-лесно заспивам, да. Събирам си мислите някакси в главата, не мислейки за нищо, да. Което е, просто успокоявам страшно много и по-добре спирам. Какъв способ използваш за медитация? В смисъл, определена музика, пускаш ли си ментор, воден? Не, между другото, сядам на ръба на леглото и съм максимално тих, защото все пак жена ми спи вече, обикновено и детето е довтасало до към 2 часа в леглото. Така че гледам да съм колкото се може по-тих. А и музиката много често повече ме разсейва и ми пречи, отколкото да ми помага. Просто тишина. Обичам да е абсолютно пълна тишина или през лятото обичам такъв, да си отворя прозореца и да чувам просто вятъра и звуците, които са навън. Mm-hmm. Но да, това на музика ми е малко трудно, често казвам. Просто присъстваш без да правиш нищо. Да, точно. Или някаква дихателна техника ползваш ли? Не, в началото ползвах, вече не. Вече някакси то си ти идва естествено в един момент. Основно гледам да си изпразня мозъка от всякакви мисли, просто да се опитам, защото когато започнах да медитирам, осъзнах, че едно от най-трудните неща е да не мислиш за нищо, да не кажем невъзможно. Това абсолютно няма как да се случи, обаче опитвайки се да го правиш, ти успокоява съзнанието доста. Да.
Така че това е основното, което правя. Други ритуали? Не знам. Не, май нямам други ритуали. Мисля, че това е. Ами добре, мисля, че това с медитацията е един прекрасен завършек, както и ти го прави за края на деня и за края на подкаста. Супер много ти благодаря за този разговор. Признавам се, че ми беше супер интересно. Радвам се и на мен ми беше много приятно. Се надявам пак да някой път пак да говорим с теб в този подкаст. С удоволствие. Наистина. И ще говорим за изкуство. С сигурност между другото. И благодаря на всички, които гледаха и слушаха. Отдолу ще има линковете на Димитрианина мастилница, за което му е интересно. Нали, не че ви казвам татуирайте, но ако искате, ви препоръчвам мастилница, без да получавам нещо на среща. Просто много ми харесва, както виждате, и Димитриан като човек. И това, което правя там, е изкуството. И аз като отидах там, е супер приятно и чисто и така нататък, което е много важно. Абсолютно. Поне това са моите впечатления. Мерси пак, мерси на всички, които слушаха. Желая хубав живот. Мерси.